Просто целият период на румънската окупация от самата война, от хода на Първата световна война, от 13-та година фактически до 40-та година, до Кралската спогодба е нещо, а в Руса това отеква по особено болезнен начин. Да, то е едно смазване на българския дух, буквално в крайните квартали на Руса, и затова реакцията при връщането на Добруджа е особено силна. А пък, когато на 13 април, специално посочвам датата, защото е съвсем скоро, ще стане 13 април, на 13 април 1941 година официално е обявена новината, че германската армия е успяла да завладее Тракия, Македония, западните покрайнини. Тази новина е съобщена в Русе сутринта и създава невероятно възбуждане в цялото град. Еуфория, да. Хората излизат сами на улиците, те са в някакво особено състояние и правят импровизирани митинги, шествия по фабрики, за други занаяти, обединяват се. Германците са сложени на един особен пиедестал, особено на тази дата, защото те са главната причина това нещо да се случи. Естествено, митингите са с лозунгите да живее цар Борис, да живее Мусолини, да живее Хитлер. Това е нормално за онази епоха. Това са съюзниците на България. Стига се до такива моменти, че веднага е взето решение за преименуване на улици, на фелдмаршал Лист, командира на 12-та армия, която преминава през България, на Мусолини, на Гьоринг, на Хитлер и така нататък, което не е някакъв опит режисирано да се направи нещо. Просто екзалтацията стига до такива невероятни нива, когато въображението на хората работи изключително силно. 13 април, между другото, съвпада и с тогавашния католически и протестантски Великден. И става повод всички германски войници да бъдат поканени в русинските домове. Не остава германски военнослужащ, който да не е някъде на гости, да не е обсипан с подаръци, да не му е организирана разходка по карините и така нататък. Просто това е нещо, което ние сега, при това обществено развитие, няма как да го разберем, защото ние нямаме такова обществено чувство. То не може да се роди в настоящия момент в нашата действителност. Да, просто ние сме осветени. Действителност, когато беше този, както имаше един израз на Александър Йорданов на времето, хубав ден за българската демокрация, днес беше един позорен ден за българската демокрация, но нашето предаване не е политическо и само това ще кажа. По повод на вота, който беше днес и който просто е една подигравка с демокрацията, с българщината, с нормалните неща в страната и в света. Значи, ние говорим за този албум, в него има такава памет за Русе и за тези събития. И аз сега чак си мисля, че много хора смятат, че това някак си е неправдоподобно, тъй като 60 години обработката беше точно обратната. Сега аз казах и за моята баба, и за вашето семейство, и за много други хора и в Русия, и в цяла България, където е имало контакт между немската армия и българите, че това се казваше под сурдинка. Пред нас децата не обичаха много да го казват. И аз си спомням, когато въодушевен нещо говорех съветската армия, колко е велика, може би съм бил на 7-8 години, как моят дядо така с една скептична полуусмивка нещо ме изгледа, но не каза нищо повече, тъй като беше опасно. Това беше една епоха на... Тя съветската армия действително е била велика. Аз ще припомня само един израз на Захари Стоянов. Не става дума, че нас не учеха, че германците са едва ли не... Съветската армия беше велика, но побеждава с надмощия в хора, в оръжие. Просто искам да припомня тези думи на Захари Стоянов, който каза, че аз обичам руския народ, но не обичам руската политика. Точно така. И тази армия е съставена от народа, която не е отговорна за политиката и всички изстъпления, които знаем. И те дават също своите жестоки жертви руския народ. Така е, да. На ултара на голяма част от тези жертви са смерши от собствените им... Включително и в Русия, като отворихме дума за той, трябва да кажа, че е разположен полк на НКВД, който в края на
войната получава почетното име Русчушки. Не се знае за какви геройства. Да, какви геройства е правил в една мирна държава като България. Да, където няма война и така нататък. Посрещните областния управител и полицейски управител посрещат руснаците, така наобщо да го кажем. Поне издават заповед да бъдат посрещани. Че да се стигне до такава награда, почетна, да бъде тази част, 129 полк, ако не се лъжа, да бъде наречен Русчушки. Той съществува видоизменен и днес. Той е на границата в Далечния изток, между другото. Да. Но искам да направя една важна оговорка. Албума не е пропаганда на нацизма. Да, вие сте го казали много добре в самата книга. Интересът към тези факти е продиктуван от тяхното незнание. Точно така. Нищо друго не ме е тласкало, когато в момента с една русенска организация, приятели на Германия, се стремим да възстановим военните гробища, които са разрушени в Руси. Това е не само германско, а и австро-унгарско, френско и англо-американско. И между другото днес получихме сведението, нали, още съвсем топла новина, сведения за убитите германски войници в България, загинали. Това са 1650 души. Сега като... Починали от раните си и така нататък. Да. Включително в Русия има един офицер, който се хвърля на центъра от третия етаж да самоубива сградата, в която е разквартируван, след като научава, че цялото му семейство в Германия е загинало по време на бомбардировката. Да, тези жестоки бомбардировки също не бива да ги забравяме, тъй като най-различни... Нали... Във Втората световна война варварщина проявяват всички, както германците, така и американците, така и англичаните, така и съветската армия и всички общо взето. И затова не бива истината да се казва избирателно. Аз също мога да кажа, че в тази книга има една чудесна, както казах, малка студия, в която се обяснява, че тези симпатии са именно поради националния идеал, който се изпълнява по този начин. Второ, защото ние сме съюзници в Първата световна война и това в никакъв случай не е свързано с някакъв нацизъм или с национал-социализъм, свързано е с преклонение към националния идеал и другото е с заплахата от комунизма. Сега хората не обичат комунизма тогава и е факт. Колкото и днес някой да твърди обратното. Сега, щом стигнахме до тази тема, ще отворим друга скоба. Как работническата партия посреща германската армия през 1941 година. Тези неща, които толкова време са писани, че те са били против, това не е вярно. Менторите на работническата партия в това е легалната форма на БКП. Менторите на работническата партия в Москва всъщност сключиха договор с Германия, Рибентроп-Молотов, разделиха зоните на своето влияние и те си живееха в едно добро разбирателство. Не е вярно, че Съветския съюз е бил изненадан или не е знаел, че германската армия ще влезе в България. В албума са дадени документалните факти от разговорите повод на България между Хитлер и Сталин, Рибентроп-Молотов, Вайдзекер и т.н. Плюс това трябва да ви кажа, че американците имат много добро разузнаване. Един виж германски дипломат още 40-та година съобщава всички предстоящи германски планове, тъй че няма велика сила, която да не е ясно за какво става дума. Те книгите на Виктор Суворов не случайно предизвикаха такава революция в самия Съветски съюз, защото там хората бяха най-заблуждавани систематично и лъгани в продължение. Ето тук виждаме една снимка на Хитлер и на цар Борис в резиденцията на Хитлер в Алпите в Залцбург.